продължаваме в този част на бизнес деня, днешния 2 май и преминаваме към следващата тема. Една интересна тема, към която, как да кажа, и аз се чувствам лично ангажиран, много се радвам, че при нас ни гостува така си Георгиев, ултрамаратонецът, и Иван Тодоров, който е създател и изпълнителен директор на Wellness TV. Здравейте и добре дошли. Здравейте, добър ден. Радвам се, че тук при нас информационен повод имаме, много солиден, много мащабен коридор 8, едно много сериозно начинание, пионер на което и лицето на което е Краси. Едно тичане от над 1000 км, сега ще разберем точно колко, една дистанция, която е изключително, така да се каже, сложна, същевременно обаче едно начинание, в което са вплетени, така и ние си говорихме в предварителни разговори, геополитически фактори, естествено и абсолютно това да заебиме хората, изобщо да тичат, и мотивация. Да. Като за начало, защо го правите? Аз съм човека, който се предизвиква. Аз съм човека, с който се предизвиква, човека, който се занимава с големи кази, който иска да дигне шум за неща, които са важни. Коридор 8 е изключително важно нещо. Изключително, както споменахме, аз искам да схвана влака от София за Скопие и да съм там за час и половина. Да, ама го нямам влак още. Или пък магистралата. Тъй, че това ми е целта на мен. Аз искам да вие какво става с съседите. Македония на 20 км от Кюстендил, но в смисъл ми е трудно да отидем по тези криви пътищата, и че аз искам да се чуя, че това не е важно. Това си е нашия коридор 8 и затова чрез това, което аз мога да правя, аз мога да бягам, и си казах защо не, защо да не пробягам целият коридор 8, който е черно за атлетическо време. Сериозна дистанция, 1000 и колко, и 300 км? 1300 км, да. Почваме от Варна и финал е на Дуръс на Адриатическо море, в Албания. Много сериозна дистанция. Помощници, така да се каже, в това начинание са Wellness TV. Да. Няколко думи за телевизията, да кажем. Между другото, една от телевизиите, от трите телевизии, които заедно с телевизия Европа вече се излучва и в Македония, което точно е, така, кажем, една победа изобщо и за българските телевизии като цяло. Именно, именно. Първо, наистина новината от днес. Новината от днес е, че стартираме от Варна на 8 май, да. 9 часа. Тоест, разширена е дистанцията. Да. По отношение на Wellness TV, Wellness TV е първият wellness телевизионен канал, въобще създаден в Европа, в България. Излучваме се в Хърватска, Украина, отскоро заедно с TV Европа и в Македония. Планираме разпространение в всички околни страни, преди всичко Централна и Източна Европа. Разбира се, това, с което се характеризираме, е с изцяло собствена продукция, която се произвежда на български и на английски език. И целта ни е да популяризираме wellness и да добавиме така много положителни и полезни акценти във всяко едно, не само българско семейство, във всяко едно семейство, в което влизаме като телевизионен канал. Ние сме част от организацията и с Краси създаваме всички проекти, които, т.е. подкрепяме Краси във всички проекти, в които той създава, и 36 часа и 55 часа. Навсякъде правиме лайв стриминг, както и сега. Идеята е в продължение на цялото бягане Wellness TV да има възможност да направи лайв стриминг на бягането от Варна до Дуръс, и това ще бъде в продължение на 14 дни. Ще го излъчваме на сайта ни wellnesstv.com и на corridor8.run. Това са двата сайта, на които ще. И разбира се, ще осигуряваме целият видеоматериал за всички останали медии, които следят изявите на Краси и ще го следят по целия коридор на Мраса. Как се роди идеята за колаборация между вас и всъщност кой още ви помага в това начинание, което начинание несъмнено изисква сериозна организация, не просто ето така един човек да тръгне да тича? И толкова явно готините хора се намират, защото да, с Иван от 36 часа се познаваме. Като те направиха първия лайв фит на пътеката ми. И оттам започнахме да правим готини проекти. Това беше в един от моловете. Това беше в един от моловете. Тичах на пътека 36 часа и бях. Между другото, доста хора имаше така. Ангажирани около това начинание. Да. От мои приятели бях номерирани като краля на хамстерите. Защото 36 часа на пътека. Но да. Там почнахме с Иван и готините проекти винаги се появяват. Ние така доста се кликнахме и един брейнсторминг, така и де-факто се появи идеята за Коридор 8. Събрахме се приятели и започнахме да се решихме да направим нещо.
Също така нещо, което е наистина с някаква цел. И да има повече бягане, както се казва. Всъщност да споменем, че и евродепутатът и сегашен кандидат всъщност за евродепутат, Андрей Ковачев помага в това начинание и то по някакъв начин с неговото участие. Абсолютно. Да, ние споделихме идеята, че искаме да направим нещо по-голямо тази година, веднага след 55 часа. И през декември месец се роди идеята за Коридор 8, като първо на господин Андрей Ковачев споделихме и наистина благодарим му за подкрепата и за всичко, което прави и до ден днешен, така че да има възможност Коридор номер 8 да се осъществи и ние да имаме възможност да организираме това голямо събитие. Благодарение на него получаваме наистина доста добра подкрепа от посланиците ни и в Македония господин Ангелов, и в Албания господин Райчевски. Те са наистина, всички те тримата са наистина изключителни хора, които така оказват сериозна подкрепа и ни така мотивират много и ние самите да осъзнаем, че това е наистина една национална кауза, Коридор номер 8, и затова сме и тук днес, затова правиме всичко това. Ако може да запознаем колкото се може повече хора с каузата Коридор номер 8, защото това е наистина важно за нашата нация, за България като... Важно да си комуникираме най-малкото с съседите по-адекватно. Именно. Абсолютно. И, само да добавя, създаваме много готина книга, тя ще е луксозна или документ, така да се каже. Всички градове, които минаваме ние, подпис е печат на кмета на този град. И това е официален документ, който ние си пазиме най-накрая. Го връчваме на Европейската комисия, европейските делегати най-накрая на Дурас. И това е... Показва се приемственост най-малкото. Абсолютно. И съпричастност. Всички са част от една инициатива. Коридор 8. И ние сме първите да бягаме там. И се надяваме и за другата година и по-нататък стане една традиция. Защото, както казахме, и както аз винаги казвам, за мен е важно да мотивирам хората около мен. Ако аз мога да бягам 1300 км, те могат да пробягат или да постигнат... Част от дистанцията, поне. Или да постигнат някаква цел, която са си постигнали. Да, не е въпроса всеки да бяга. Важно е да постигнат целта си, която се решили, че иска да постигнат. Ние създадахме и излъчваме 6 епизода, които сме нарекли Коридор 8 Ултра мотивация. В тях хората могат да се убедят в това, което Краси току-що каза, че всъщност важното е да си поставяме големи цели и да разбереме начина, по който ние можем да ги постигаме. Така че Краси е олицетворение на това нещо. Поставяйте си големи цели, колкото и големи да звучат, не се страхувайте да се опитвате да ги постигнете. Колкото повече на них си представяте, толкова по-далеч ще стигнете, най-общо. Така и ние срещнахме много трудности по време на самата организация и все още изпитваме затруднения по отношение да финансираме цялото събитие, така че апел към тези, които биха имали интерес да подпомогнат, нали, финансирайки този проект Коридор номер 8, нали, не е късно да се включат. Идеята е, че сме си поставили цели, които са преди всичко в национален интерес. Това е идеята. И олицетворението на това, пак ще кажа, е Краси, който прави една голяма жертва, да жертва физически, нали, и психически усилия. И психически усилия, така че да можем да постигнем това, което сме си поставили като огромна цел. Наистина 1300 км звучат много. И много, доста, така да се каже, доста притеснително звучи на първо четене. Как изобщо човек се мотивира психически да погледне към една такава цел? Ами... Въпреки че все пак имаш опит с подобни начинания, но... Абсолютно. Но това звучи много колосално, как да кажа. Това е изключително колосално и това е за това, което говореше Иван. Аз не съм пробягал до сега 1200 км и това ще бъде изключително нещо ново за мене. Но пък знам, че дам всичко от себе си. Ние ще тичам от 80 до 100 км на ден, спираме в града, почиваме, на другия ден пак почваме и това малко ще ми даде време да почивам. Но да, 1200-1300 км са изключително голяма дистанция и подготовката за това нещо, ти не се подготвиш днес за утре, то е
С натрупване, един процес. Абсолютно. С натрупване. Аз го правя това от 14 години и не бих казал, че съм готов. Да, изпитвам опасения какво стане. Все пак е сега на 6 май, навършваме 45 години, което... Ставам все по-добър, макар че трябва да спомена, но все пак. От гледна точка на хранене, как се подготвя тялото за едно подобно начинание, което несъмнено ще изгори доста хиляди калории, да не кажа стотици хиляди може да отидат сигурно за периода. Абсолютно, това са много калории. Като само ще ви дам един пример, да кажем на 100 км, аз може би ще изгоря около 4000 калории. И може да ги сметнем на края наистина колко са, но аз винаги съм поддържал балансирания начин на хранене. Аз не отивам в едни или други фанатични крайности. За мен е важно е да ядеш балансирано от всичко, да изключвам абсолютно нищо от диетата ми. И когато ти си активен и когато все пак гледаш какво ядеш по правилния начин, няма причина да е грешно начинът ти. Какво е разбирането на българите по отношение на wellness начина на живот? Ами, и отчитате ли някакво подобрение, как да кажа, по отношение на възприятията, свързани с здравословния начин на живот и изобщо движението? Каквото и да е то, било то тичане или някакъв друг тип движение? Да, в интерес на истината в България много хора спортуват. По изследване на Европейската комисия, над 37% от моите активни хора реално спортуват, което не е малък процент. Като имате преди, че от всички едва 16% са тези, които посещават редовно клубове, т.е. има страшно много повече хора, които реално спортуват вкъщи или вън от фитнес клубове, да. Или танци. Някакъв тип зали. Да. Някакъв тип танци. Факт е и това, което ние получаваме постоянно като обратна връзка, много хора наистина спортуват вкъщи, правят някакви минимални упражнения. Това, което се забелязва също така е, че хората имат нужда от подобен род съдържание, да виждат примери, добри примери за хранене. Ние самите, нали, създаваме доста съдържание, което е свързано с отглеждането на детето, ролята на майката, ролята на бащата при отглеждането на детето, йога за бременни и така нататък. Това е нещо, което имаме доста добра обратна връзка специално от зрителите. Ангажира хора, които може и да нямат интерес към спортуването по някакъв начин да бъдат въвлечени. Абсолютно. Да. А имайки предвид, че по-голяма част от хората се доверяват много повече на телевизии, не толкова на нещо, което е написано онлайн. Да. Валидира доста от информацията, която и ние се опитваме да споделяме. Като разбира се, това, с което ние се опитваме, нали, да правим е да изваждаме нова, полезна информация, нали, модерен поглед или прочит на стари неща, които са популярни като цяло. Но все повече хора бягат, все повече хора спортуват. Примерно мога да ви кажа сравнение с, да кажем, Румъния. Ние сме наистина доста по-активни и по отношение на здравословното хранение, по отношение на спортуването въобще. Украина по същия начин. Реално можем да се сравняваме с водещите страни от Централна и Източна Европа, каквито са и Чехия, и Холандия, като ако щете, процент на хората, които спортуват редовно. Знаете, 4-5 години хората, които бягат, било то аматьорски или се включват в някакъв тип състезания, сериозно се покачи. На какво го отдаваме това нещо? Ами отдаваме... Освен, разбира се, на... Как да кажа, на посланници на бягането, какъвто си ти. Важно е да има хора, които да виждаш, че правят нещо, което ти, да кажем, си мислил, но не си се... нямал си сигурността да го направиш. Е хубаво да има хора, които да те подтикват нататък. Ами последните 5 години, аз помня при 6 или 7 години нямаше едно състезание в България. Вече всеки уикенд, всеки тича на някъде и даже не мога да участвам във всички. Което е супер готино и едно, че открива готините места, където човек може да тича в България. Говориме Родопи, Пирин, Русе, Търново, насякъде има състезания вече. И ми хората виждат, че света е много по-розов, когато направиш един крос. Мисъл, както моите приятели се шегуват с мен, че когато бягам, си решавам проблемите, аз съм си решил за 10 живота напред проблемите. Но е така, в този забързан начин на живот,
Човек си нагласи мисленето по някакъв Абсолютно. Ние нямаме време да останем сами себе си, защото постоянно някакъв телефон, постоянно правим нещо. А когато си сам и бягаш или правиш някаква активност, ти си сам, това е твоето си време, няма стимули около тебе и ти имаш това твое време да мислиш върху това, което е станало. И да си решаваш нещата. Да. Сравнително по-лесен спорт и достатъчно ти е екипировка и да намериш необходимото време. И това според мен освобождава много хора. Докато ако е свързано с ходане по клубове или пък изисква някаква специална подготовка или някакви специални умения, е по-голяма бариера за другите спортове. Докато при бягането това го няма. Другото нещо наистина необходимо ти е правилна екипировка и хубаво хората, които са решили да го правят и наистина правете го, бягайте, но наистина запознайте се с екипировката, която ви е необходима. Количеството калории, които е необходимо нали, да приемате, особено когато решите нали, да бягате на по-дълги разстояния и не на последно място е много важно нали, хидратацията. Краси може да каже повече за хидратацията. И предварителна загрявка. Нещо, което аз понякога пропускам и съм имал проблеми, често казвам. Да, загряването е абсолютно задължително за всеки един спорт. Една кола не може да се качиш и да удариш 250 км веднага. Ти трябва да я загрежда, миеш. И абсолютно. И затова хидратацията, водата е важна. Специално сега ние за май около 1000 бутилки ни бяха дали. Колко консумация на вода за 100 км? Приблизително се падат. Ами, за да може тялото все пак да е в добра кондиция. В Велинград беха супер готини водата. Да ни доставяха около 1000 бутилки, които аз ще ползвам. И честно казано, зависи от времето, може би литър на километър, ако е по-топ. Ако не, може би литър и половина на 3 или на 4 км, което е пак едно сериозно количество. Едно сериозно количество, абсолютно. И затова, защото аз съм минал там, аз съм имал приятели, които са припадали, дехидратирани, не си вземат солите и е изключително важен човек да се грижи за себе си. Затова сме и ние, затова аз искам да хората да ми пишат, да ме питат, да ми показват, да ми казват, дай ми съвет, покажи ми, защото има много хора, които не знаят какво става и е хубаво да им покаже някой. Да. Постепенно вървиме към финал, отново да кажем кога ще се случи събитието и съответно и да призовем, който има желание, едно да се включи, две разбира се да помогне и финансово, защото това начинание си и скъпо. Абсолютно, абсолютно. Другата сряда, 8 май, започваме от Варна, елате, бягайте с нас, подкрепете ни, защото коридор 8 е нашия коридор. Искаме да ходим да пием кафе в Македония и в Скопие, искаме да посетим Албания. Но няма да стане, ако имаме едно малко пътче до там. Ние няма да сме само във Варна, разбира се, в Бургас, в Сливен, в Стара Загора, в Пловдив, в Панагюрище, в София, в Кюстендил и от Кюстендил излизаме към Кирил Паланка в Македония и градовете на там по трасето. Тъй, че цяла България може да ни подкрепи и вид. И следете по Wellness TV, разбира се, целият процес. Лайв стриминга може всеки ден и надявам се и новини по TV Европа. Следете, ще се опитваме да изграмваме с новини колкото може. Иван Тодоров и Каси Георгиев ни оставаха. Следват новините по телевизия Европа и радио Европа. Новините сега.